замъдлил, идеално. Какво ще правим днес? Снимаме. И? И какво и? Какви са очакванията? Жестоки, както винаги. Ще снимаме, супер ще стане. Ще сме секси. И така, малко ще помръзнем. Айде сега. Но да видим. Този ефекта. Да, важен ефект. Важен крайен резултат на снимката. Не се личи колко е студено. Да. Пък и днеска времето не е лошо. Определено. Общо взето очакваните са положителни, да видим крайния резултат. Надявам се утре да може да го видите и вие. Да, да, и аз. Я покажи как снимахме. Ей така. Много е странно така. Нали, в първи момент... Трябваше да ми кажеш какво да казвам. Ама това е фатката, да казваш когато си хрумна, иначе, иначе не е интересно. Да. Снимахме, приключихме снимките, мисля, че се получиха добре нещата. Очаквайте скоро резултати. Да, супер беше. Ще видите. Това е. Чао. Чао. Събота вечер, малко на мол, както се казва, да се видим с приятели, да пием по едно кафе, да обсъдим клюките от деня и ако има някой хубав филм за гледане, да отидем на кино. Йова, добър вечер! Добър вечер! Tell me how you're doing. I'm doing fine, thank you. You? Неделя, 10:30, ден за спане до късно, ден за къщата, трябва да се понапазарува малко и ще погледнем какво сътворихме с кадрите от вчера. Ако остане време, ще направим една разходка в парка. Докато не съм забравял, да изкоментирам вчерашния матч на Кубрат. Много бързо свърши всичко. Някак си леко разочарован останах като зрител. Очаквах по-дълъг матч, по-голямо шоу. Все пак се радвам, че Кубрат победи. Но не беше истински матч, не беше истинско зрелище. В края на кръщата професионалния бокс е повече това. Затова са и 12 рунда, а не само 3, както при аматьорите, както в олимпийските дисциплини. Затова са 12 рунда, за да могат зрителите да се насладят на някакво зрелище. Скучен, безинтересен матч. Дори приятел коментира, че този е някакъв пълнеж просто за да направи чоу в България. Биш световен шампион Билуш не показа класа никаква. Не, че аз съм перфектният разбирач от бокс или нещо от сорта, но съм имал щастието да присъствам и да снимам матч на Кубрат в Германия. И знам какво е човек да гледа 12 рундов боксов матч на живо от въжетата на първа линия. Но това, което видях по телевизията снощи, изобщо не беше шоу. Съжалявам за хората, които си бяха купили билети главно заради това, заради Кубрат.
поне успяха да не се насладят на няколко други боксови мача, така и не успях да видя жената, която още ще си защитава титлата. Но, както и да е. Хубава работа, ама българска, както се казва. Все пак, поздравление на Кубрат за победата и за пояса. Не е лесно да те млати 120 кг човек. Всеки удар си оказва влиянието. В тежката категория обикновено един удар е напълно достатъчен, за да се свършат нещата. Но все пак очаквах да видя повече. Моето скромно мнение. Отиваме на пазар. Един път седмицата. Пълня хладилника с нужните неща за седмицата. Бързо оборотните неща ги купувам всеки ден на път за вкъщи. Кой се сети да ми пише пак точно в колата? Работни неща, няма как. Никой не почива в неделя, само хората, които са на държавна работа. Така, нека погледнем какво сътворихме с снимките от вчера. Първо да погледнем канонските файлове. За първи път снимам с тази камера, така че още не съм ми свикнал на нещата, но мисля, че като за първи път ето този кадър ми допада много. Не знам защо е 16:9, може би от видеото нещо съм взел. Няма значение. Реших леко и на беличко да поснимам. Тук ми е влезнал сянка от статива. Всичко е снимано с градената светкавичка на Canon EOS M. Така, мисля, че това е селекцията от канонът. Страхотни. Признавам си обаче, че дублирах и с Fujitsu, тъй като ми беше първо снимане с канона и не знаех какво ще се случи. Нека погледнем и Fuji кадрите. Гледаме сурови кадри от фотоапарата, също беше и с канонските. Канонските малко като цвят са ми странни, но като за първо снимане още не съм свикнал с цветовете. Ще му наместим чакрите. Определено. Виждаме колко по-различно стоят на Canon Fuji кадрите са снимани с еднакви фокусни разстояния. Просто на Fujitsu X-T1 е камерата. Използвах външна светкавица, която с скоба е приближена до обектива. Ако сте гледали предни видеа, ще знаете какво имам предвид. Просто тези от Fujitsu са това, което очаквам да получа като резултат. Надявам се Canon да го доближа до него.
като цвят и като възможности. Това са кадрите от Фуджито. Нека видим пак кадрите от Канона. Има разлики в червеното, малко в цвета на кожата, но това се наглася. Ето тук може да видим един леко обработен кадър вече. Това обаче е с Fuji X100, който ми е любимия фотоапарат. Този кадър си е направо като за пускане. Просто съм приложил леко филмов ефект, малко шум. И това е. Мисля, че се справихме добре. Има готини кадри. Ще могат да се подберат десетина кадри, от които ще се получи наистина готина фотосесия.